Сега ще ви покажа едно от най-важните неща, които трябва да знаете преди да започнете да търсите имот ново строителство. При новото строителство имаме три различни обозначения за площта на имота. Разгъната, застроена и светла площ. Като разгънатата площ ни показва колко е площта на имота заедно с неговите общи части. Застроената площ ни показва колко е чистата площ на имота, като тук е важно да отбележим, че в чистата площ на имота влизат и стените. Там, където имаме прозорци и разни други видове отвори, се смята пълния размер на стената, а там, където нямаме прозорци, се смята само 50% от размера на стените. На последно място, но не и по важност, имаме светла площ на имота, като тук в случая може да видите, че разгъната площ е 69,26 квадратни метра, застроената площ 58,87 и светлата площ 49,38 квадратни метра. Грешката, която най-често хората допускат тук, е, че първоначално виждат разгъната площ на имота, на място разбират колко е застроената площ на имота и прибирайки се вкъщи, започват да смятат стая плюс стая плюс стая и така стигат до светлата площ на имота. И накрая остават с впечатление, че плащат имот, който е 70 квадрата, а живеят в имот, който е 49 квадрата. За да избегнете цялото това недоразумение, направете щателно проучване преди да започнете да търсите каквото и да било или просто се свържете с професионалист в областта на недвижимите имоти. Желая ви успех!